Pesen za peja, jale oro za igraja, oro za igraja, le jana aresaja, oro za igraja, le jana aresaja. Започва представянето на община Симитли на 16-тият събор на народното творчество Пирипе 2022. Град Симитли, детска певческа група ще изпълни песента Девойче бело червено джанам. Девойче бело червено джанам, не оди рано за вода. Ти е далеко, момчето, ти е далеко, джанам, далеко пуста тугина. Момчето, ти е далеко, джанам, далеко пуста тугина.